Окей, здравейчко на гледате, аз съм GhostGamer, почвам Cat Spraft, а това е фейл, а това пане много мазан. Значи това е санд. Нали санд, какво? Санд, имаме санд просто. Пазите 2 блока надолу, слагате pressure plate, пазите някакво блока надолу. Down. Пазите някакво блока надолу, нали. Из целия санд, какво са санд? Такива място, където има санд, там трябва да пазите. Нали, чупите така някакво блока надолу, обзето из целия санд. Чупите по няколко блока надолу, да се им заспълн или нещо такова, просто чупите няколко блока надолу в целия сам, където вашия приятел, естествено не е като водата, защото вашия приятел няма да копае водата, ще чумпа на такова. И след като изкопите така огромно количество сам, хакте по-нарече малко динамит, даже 2. Знаете ли, похакте 2 речета TNT, не едно речета хакте. После хакте малко санта отгоре, нали хакте се отгоре, но въобще. След това върху санда слагате pressure plate. Само гледайте да не си стъпите pressure plate, защото ще умрете като мести. За малко. След това просто слагате санта отгоре. И вашия приятел ще бъде омазан трепан. И сега ще има геймото, да се правим някакво ваше приятел. И вашия приятел отва и вика: какво пале, забравих, взема сам за производите си на къщата. Чая почна хоп-пам. Какво се случи, бе? Оу, шет! Като кажете оу, шет, и приятеля ви е в американка, бе. Геймото, да. Доста мазно троло часа сам. Забележите съм. Това беше първи епизод от втори сезон на Minecraft Простотия. Ще ги правя 5 клипа и правя нов сезон. Те съм си го измислил. Правя 5 клипа и правя нов сезон на Minecraft Простотия. Само ще път направя 6 клипа, да. Ако хора няма се харесва какво с сам говорите, тъй че чао!